Здравейте, хора! И в днешното видео ще играем Freddy 2. Не можах да изтегля обновлението на Freddy 1, защото вече го бяха изтрили. Това ще играем Freddy 2 и без да се бавя ще ви кажа: абонирайте се за канала, слагайте лайк, за да има още готини поредици. И да започваме. Окей. Плей. Благодаря. Хора. Бе, това е яко. Вай, картата е много яко. Къде е мърнаната? Не знам къде е Маринет. Хора, вижте ги. Аз чупите. Къде е Маринет, бе? Къде е Маринет? Тук мангъл. Ти е Маринет. Ама ако направя като тук има някой. Така, няма да чуя да гледаме по камерите. Ама няма ли въртине? Това е мега страшно, когато седиш просто там. Сега мангите. Ега манго. Ето. Къде е чика? Да намери чика. Ай, майко, аз съм още на първата билта. Първият ми процент е свършил. Иде така. Ето ги минучите, бе. Отдолу са били минучите. Да, бе. Ай, хора, аз съм се объркал, така ясно, че объркал не съм. Сега, камерите, никой не се е мърдал. Така, хора, разбрах какво трябва да правим с Маринет. Бони! Къде си, Бони? Хора, Бони, някъде отиди. Бони кара. Чика! В първата нощ ще ма джъмпскернат. Сам времето му.
Какво означава този звук? Какво означава? Сега е какъв този звук? Хора, това ще ме изнервят. Ай! Стига! Този звук ме изнервя. Няма никой! Честно, този звук ме нерви. Хора, този звук е ужасен. Стига. Давай, Фрей. Стига, бе. Фриги долу. Хора, първата нощ е мега гадна. Какво искаш? Имам работа, Фредяк. Аре, моля се на Бог да стане 6 часа. Айде, бе. Хора, сега снимам видеото на 8 минути, а пък то за 6. Да. Стара хора. На нощ ще прижмя тази нощ. Аре, не. Пак съм на първата. Маха. Не може така. Не може. Това колко нощи е? Не, така е малко. Айде. Плей. Хора, едва там нема джамскер. Майко. Ало. Добре. Смърине. Така, хора, за сега няма и една минутка си. Чакай. Първа нощ. Пак съм на първа нощ. Искате да ми кажете. This is good.
Така, хора, пак на първа нощ и не ми се играе после. В другото видео ще продължим с втора нощ, хора. Абонирайте се за канала, за да има още такива готини видеа. За вас бях аз, Нико. И чао!